Много хора мислят, че се хранят здравословно, но всъщност микробиомът им, полезните бактерии в червата, гладуват. Здравият чревен микробиом зависи от фибри и разнообразие. Добро правило за поддържане на здрав микробиом е от 25 до 30 грама фибри дневно и от 25 до 30 растителни източника седмично. Полезните бактерии в червата се хранят с различни видове фибри и растителни съединения, чрез които произвеждат метаболити, важни за цялото тяло, например късоверижни масни киселини и някои витамини. Затова не е достатъчно просто да ядеш чисто и полезно. Много неща са полезни, но трябва да има разнообразие дори и на полезните. При много хора менюто е едно и също. Малко зеленчуци, почти никакви бобови, малко семена, малко плодове и ниско разнообразие. С времето това може да доведе до обедняване на микробиома, по-лоша ферментация и симптоми като тежест, подуване, газове и чувствителност към храни.